Господин Мач, честита победа. Дебютирахте с успех начало на Левски. Как видяхте този матч? Благодарим. Много труден меч, много трудно време. Трудно време за оба отбора. Добро сме отворили утакмицу, брзо повели. Имали сме још неке прилике да укарамо и втори гол, али сме били неспретни. У другом полувреме сме евидентно пали, тако да у овом трутку је најважније три точке, три бода, али морамо пуно тога да поправимо, Левски мора да игра боље, инкомбинаторније сигурно. На какво давате този спад в играта във второто полувреме, поне според мен отбор игра доста по-слабо през вторите 45 минути? Да, јас сам хтео да се игра другаче, али и домаћин нас је мало притисно, игра је агресивније, нисмо само на неку контру или полуконтру покушавали нешто да da napravimo. Na sreću smo to uspeli tamo u 86-7 minuti i priveli mirno utakmicu kraju. Jasno će u Levski trebati novi futbolisti, što dobro ti skoro ubači. Pa da, na nekim pozicijama imamo deficit, sigurno. Imamo deficit, imamo samo po jedan igrač na poziciji i nema koji izmene, tako da moramo malo da popravimo taj defenzivni blok. Popričat ćemo u narednim danima, sigurno. Кое е най-положителното, което видяхте в играта на Левски в този матч? Простите? Най-положителното, което видяхте в играта на Левски? Добро, сад е то тежко да се прича, али како група е сигурно добро. Ми морамо да сме компактни от първо до последних играча и то е най-видният.